Това е Фенди да еба! Няма да го еба. Долу да го бараш Фенди. Сега ще запушим. Барал ли си Фенди гол? Не, той ще го бара. Това ще го бараш Фенди. Бас цигарите как се видите. Тому сега ще горят побавно. Сега ще горят побавно, А? Гад го ядам ни рива. Сяре виж. Лапай, не се замисляй. Лапай, Фенди, лапай, метруче. Ма така, глътни сега. Сега накрая няма да има какво да лапиш. Не плюй. Гълтай бе, Фенди, гълтай бе! Не гълтам, плювам. Няма да плюеш, гълташ. Фенди, колкото бири останат, да знаеш, че ти ги сипам в врата. Добре. Но това ти го обещавам, ако не в пръзора, бара. Така, до тук има две неотворени. Чакайте бе, това рано. Кое му е раното? Нали знаеш, че трябва да спиш преди да те сковал студа? Или чакаш да изгрее слънцето. Да, чакай, какво разправиш Кимко? Чакай да изгрее слънцето и суши влагата и тогава ще влезе в палатките. Влизаш в палатката, па вътре не се диша. Знах в 5:30. Да, и о 7 часа ставайте и Кирето забрави. Ние станахме, кафе пихме, чешахме се. Ема, Кирето го няма. Ние 8 часа бехме станали. И малко по-късно. И аз викам, леле, това 12 часа, като си погледнеш телефон, леле, ти са луди, бе. Ма ние си лягахме към 3-4. Аз си лягах 4:30, 5 без нещо. Как са крачките ли те болят? Старите кокали ли? Ти казвам, че тегаво да седиш така. Вече ще падна. И после... Стиваме си малък човек, знам, че съм най-известни във форма, но не е нужно да ме снимаш постоянно. Това ме прекъсна. Палатките ли? Него пъти ги снима. Само отвън ли? Ама нещо е мързи, те другите са много далече, да им палатките. Добре се е попотил. Кои ги вършиш там, бе, ей? Значи не пия достатъчно. Сок ни е на ракия. Отпред да има ракия в тук. Не, ракия не искам, не обичам. Свърши и бирата, ще ми изведеш.